Колко хора вярват, че това е място, където мога да чуеш гласът на Господа? Колко хора на това място вярват, че тук мога да чуят думи на живот? Искам да ти кажа, ако просто си преминал тежка седмица и си пречупен и си смазан и може би сказваш край, не мога повече, не издържам, искам да ти кажа, че това е място на възстановяване, че това е място на зареждане. И ако си преминал тази седмица, просто си бил смазан, било от колеги, било на работното място, било вкъщи или семейство, и кажеш край, не мога повече, не издържам, искам да кажа тази вечер, кажи на човека до себе си, кажи, бъди с очакване. Тази вечер е време на освежаване. И тази вечер Бог ще възстановява онези счупени места, онези смазани неща, онези неща, които може би си казал край, не издържам. Искам да ти кажа, че тази вечер Бог ще те зарежда. Халелуя, халелуя. Искам да ви прочета едно слово преди да започнем. Това се намира в Еремия 18 глава, чуйте. И словото, което дойде към Еремия от Господа и каза, стани и слез в къщата на гранчаря и там ще те направи да чуеш думите на Господа. Не знам откъде си дошъл, не знам по какъв начин си стигнал до тук, не знам как си успял да дойдеш, но искам да кажа, че тази вечер е време да чуеш гласът на Господа. И чуйте на дуплата. Тогава слязох в къщата на гранчаря и ето, той работеше на колелата си. И колкото пъти съдът беше счупен, гранчаря винаги преправяше съдът, който е бил счупен. Искам да кажа, когато си в ръцете на Исус Христос, може би си там на дъното, може би си смазан, може би кажеш не мога повече. Когато си в ръцете на гранчаря, дори да си пречупен, дори да си смазан, от нищото, от калта ще те вдигне и ще те освежава. Какво му кажи тази вечер? Господи, тук съм, защото имам нужда от Те. Защото го разбирам, осъзнаваме го, че няма къде да отиде. Ти достоен си. Айде всички заедно. Ти достоен си. Свято, че е достоен. Свято, че е свят. Свят си. Се могаш Бог. Точно заради тебе. Хваля те. Хваля те. Хваля те. Хваля те. Хваля те. Отново. Хваля те. Хваля те. Хваля те. Хваля те. Хваля те. Хваля те. Ти ме обичаш. Ти ме обичаш. Повече от всичко. Ти го направи. Ти го направи. Благодаря. Ти ме обичаш. Ти ме обичаш. Ти ме обичаш. Повече от всичко. Ти го направи. Ти го направи. Ти го направи. Благодаря ти. Ти ме обичаш. Ти ме обичаш. Ти ме обичаш. Повече от всичко. Ти го направи. Ти го направи. Благодаря. Може ли само църквата и свикни го кажи? Ти ме обичаш. Ти ме обичаш. Повече от всичко. Ти го направи. Ти го направи. Благодаря. Хваля те. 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 Хваля те.
си ме, да ти обичам, създал си ме, да ти отдавам слава. Айде всички заедно! Създал си ме, да ти хваля, създал си ме, да ти издигам, създал си ме, да ти отдавам слава. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Айде ще ви път! Ще те хваля вечно, Тате, независимо от обстоятелствата. Ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име. Ще те хвали вечно моята душа. Всички заедно мощно. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име, ще те хвали вечно моята душа. С Твоята любов изгубен съм, без Твоята прошка загубен съм. Аз на Тебе се надявам, Боже. и на Теб се уповавам. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Може ли всички заедно? Ще те хваля вечно, Тате,
Amen.